Днес си направих една разходка из село Боженица, така да си видя посевите тук-там, край реката. Тук ме срещнаха две кучета на един приятел, Балкан и Буря. Виж каква игра, как се хапат. Те са братче и сестриче. Как си играят ли, бият ли са. Ма видяха, те са ми приятели, тези кучета. Те си ме познават. Нямам никакви проблеми. Тук е останал един колега, една рулоба. Са я пребрали. Все още има лед по гюловете. То си беше минус 15 тези дни. И така след празничните дни трябва малко хода на разтоварване. Свалиме някой килограм. Малко диети. Не пак чак толкова големи диети, но пия си ям си всеки ден. Ракийка така за здраве. 50-100 грама. Неколко пъти. Буря нещо видя. И тук бяха зеленчукови градини, но всичко запусте. Няма вече хора, които да ходят така, да работят градинки, да си помогнат малко. Домашния бюджет с зеленце, с чущици, с доматки, краставици. Към цялото бяха зеленчукови градини на времето. Сега запусте. И са малки парченца, такива са неудобни за обработка. С по-голяма техника. И всичко е запустяло. Тук един приятел си гледа малко люцерна. Ще си има козички, овчички. Но селата лека по лека опустяват, обезлюдяват. Но дано занапред младите да решат нещо да правят. Някакво можем. Сега се борим. Така, по-старото поколение, които сме така между 40 и 50 години. Все още се бутаме и се борим. Селото не е много голямо. 100 и нещо човека постоянно жители има. Другите така прескитваме. Идваме да работим. Кой за земеделие, кой за здраводелство. Тук има една стара воденица, която на времето била частна, после национализирана през социализма и до 60 и некоя 70-та година работила. Имало и дъскорезница. Тая воденица даже е била електрифицирана. Тук има минава вада, която е с канал, който е въртел воденицата, и банцика имало такъв поточно гатър, който се е задвижвал от вода и е произвеждало и ток. Тук е останал само канала. Ето го. Канала, по който е минала водата и е задвижвала воденицата. Това мостенце тук се минаваше преди няколко години, ама вече е изгнило и е рисковано. Тук една постройка имаше препожар, изгоря. И тук също бяха зеленчукови градини. Сим ги орех на хората. А сега вече никой не иска нищо работи. Аз къде го едам 100 и нещо декара.
градини и земя, и други има. Сега малко повече. Тук е един приятел Митко се разправя с дърворезби. Сега ще се отбия да го видам и той може би няма да иска да снимам. Ще направим една пауза и продължавам.